Новини. Добър вечер, вие сте с обзорната емисия новини на медийна група Добруджа за днес, 3 април. Междуведомствена комисия започна проверка за състоянието на язовири, речни корита и водосбори в област Добрич. Комисията е назначена с заповед на областния управител Детелина Николова. Тя има за цел проверка на проводимостта на речните легла, състоянието на водосборни дерета и пътните съоръжения, попадащи в обхвата им и водните обекти на територията на областта. Проверката ще продължи 2 седмици. След нейното приключване до края на месеца ще бъде изготвен и доклад за състоянието на проверените обекти на територията на областта. Възпитаничката на финансово-стопанска гимназия Васил Левски и Яна Димитрова спечели сребърен медал по счетоводство на националното състезание по счетоводство, което се проведе в края на миналата седмица в София. Надпреварата представлява тест, който включва 30 въпроса, от които 15 са теория, а останалите – практика. Решават се различни казуси, свързани с работата на счетоводителя. Това обясни в студиото на медийна група Добруджа Яна. Аз мисля, че се справях доста добре, макар че беше много трудно. Наистина, изключително изпитание беше за всички, но един въпрос ме дели от първото място. Единствено един въпрос е грешката. Би ли могла да ни загаднеш, що за казус трябваше да решаваш? Имаше един, който доста ме затрудни, беше относно изравняване на ДДС покупки и ДДС продажби в една фирма, защото много зависи от това дали е регистрирано лицето или не. И те бяха много прости операции, имаше различни изчисления. Но накрая това го установих, така или иначе, след доста мислене. След това състезание, смяташ ли, че си достатъчно подготвена да поемеш счетоводството на една фирма? Може би. Да. С засаждането на бреза и ростифини в двора на Основно училище Христо Ботев днес стартираха инициативите по отбелязване на Седмицата на гората. Обединявайки в едно екология, изобразително и приложно изкуство, информационни технологии и музика, учениците и тази година се включват в различни инициативи по проекта «Твоя час». Залесяването е поверено на учениците от 6-ти клас, тъй като те вече втора година изучават човек и природа и екологичното им образование е достатъчно напреднало. Дръвчетата са предоставени от разсадника със съдействието на община Добрич. В лоето на училището са изложени постери и колажи на най-големите ученици, тези от 7-ми клас, на тема «Да опазим гората», а завършващата част на инициативите е предвидена за сряда, когато по традиция ще бъде приложена практиката «Връстници обучават връстници». При нас е изключително утвърдена традиция винаги да имаме седмица на екологията. Всяка година избираме специали или някои от световните дни, но смятам, че по принцип екологичното образование в последно време намира много широко място в нашите учебни занятия. Аз се казвам Георги Теодоров Велинов от 7-я клас. Ние правиме проекти на тема как да опазим природата чиста. Животът, за който мечтаем, бъдещето за Земята, паралелни светове и много други теми правим. А смятате ли, че Земята по някакъв начин е застрашена? Да, защото много хора, когато, например, и малки деца вървят по улиците и когато ядат чипси, хвърлят постоянно боклуците на Земята. Ако видиш такъв човек, ще му направиш забележка? Да, бих направил забележка, за да си изхвърли боклука в кофта за боклук. Рекорден брой хорове са заявили участие в 7-то издание на Международния хоров фестивал «Черноморски звуци», който тази година ще се проведе от 7 до 11 юни. Очаква се през дните на сцените в Балчик да се изявят 24 хорови състава от България, Македония, Сърбия, Гърция, Швеция, Украина, Румъния, Литва и Чехия. За първи път ще има и участници от Естония и Русия. В програмата на събитието са включени 7 фестивални концерта, 3 хорови работилници с Георги Андреев, Михаил Делчев и група Спектрум. Ще продължи и традицията фестивалните прояви да бъдат излъчвани онлайн наживо в интернет. Новост е, че част от фестивалните прояви ще се провеждат в нова зала, която се намира на последния етаж в обновената мелница в Балчик. Организатори на събитието са Сдружение Музикален свят Балчик и Смесен хор Черноморски звуци с партньорството на десетки културни организации, творчески съюзи и медии. Завършваме с волейбол. Добруджа 07 не успя да защити шампионската си титла от миналата година.
С нощи възпитаниците на Мирослав Живко загубиха у дома с 0-3 гейма от Монтана, с което гостите спечелиха и полуфиналната серия с 3-0 победи. В отделните части резултата бе 21-25, 14-25 и 18-25. Гостите надиграха Добруджа 0-7 по всички показатели. Двата мача в Монтана бяхме много близко и мислихме, че днес ще бъде много лесно. Точно обратно, отбора на Монтана в първите точки на мача прояви търпение и зрелост, а пък ние точно тогава не се умяхме да проявиме така необходимите волейболни умения, които да ни задържат в мача. Малко психологически им натежа, за да си покажат играта и в този мач, но за сметка на това първите два мача бяха наистина много красиви, който е интересен за публиката, за гледане, който беше в залата в Монтана, наистина видя много хубаво изпълнение от двете страни. Знае се вече, че ЦСКА е отстранен, на финала играят Нефтохимик и Монтана. Какви са шансовете на отбора, който водиш? Аз винаги съм се фокусирал върху това как, върху начина, по който играе отбора. И за мен това е по-важно, отколкото самия резултат, защото резултата... Утре времето ще бъде облачно, преди обяд на места с превалявания от дъжд. Ще духа слаб до умерен вятър от изток, минимална температура за Добрич 3 градуса, максимална 11. Днес температурата достигна 18 градуса и 5 десети.